Представи изпълнението на курсова задача по информатика за годишен проект 2012-2013. Задачата е да се състави програма Корен CPP, която намира корена на уравнението AX е равно на B, където A и B са дадени числа. От старт менюто избираме Microsoft Visual C++. Избираме New. След това Win32 Console Application и въвеждаме името на нашия проект. Дава ни грешка, може би. Окей. И натискаме Finish. Окей. От вече създаденото име избираме New Classes, където пишеме името на самият файл. На самият New Classes. Окей. Има грешка в писането, за което се извинявам. Отново го пишем и натискаме ОК. Отново пишем, натискаме New Classes, защото може би не ни се е запаметило. Пишем програмиране и ОК. Където вече трябва да ни излезе самият компилатор. Сега ще видите. Ето го. Въвеждам името на кода. Сега затварям компилатора и влизам в папката, в файла, който ми изпрати господина по информатика с самата курсова задача, където пише условието на задачата. Да се състави програма Корен CPP, която намира корена на уравнението AX е равно на B, където A и B са дадени числа, примерен изход 2,8, примерен изход 4, примерен вход 0,5, примерен изход няма решение, примерен вход 0,0, примерен изход всяко X е решение. Решението господин ни го е дал, затова аз трябваше да си напиша кода. Затваряме го. На отделен лист съм си написала самото изпълнение, самият код. Влизаме в компилатора отново и започваме да въвеждаме кода. Всъщност, понятията клас и обект са основни в C++ и затова въвеждането им тук започва по-рано, което продължава и се развива до последната страница. Сега виждате въвеждането на кода. А изпълнението на програмата започва от main. Всяко изпълнение на програмата. Програмирането и специалното обектно ориентиране са съществена част от професионалното обучение по информатика в средните училища. Езикът C++ е най-мощният, най-масово изучаван и използван професионален език за програмиране днес. Въвеждаме кода. C++ е началният език, с който започват повечето университети, специализирани средни училища в света при обучението на обектно ориентирано програмиране. C++ не е само още нов език, то безспорно е най-популярният представител на идеите за обектно ориентиран подход. Продължавам да пиша кодовете. Всъщност решението на задачата не е толкова дълго в сравнение с други изпълнения на задачите, които сме писали в тетрадките в часовете по информатика.
Горе в дясно, ако забелязвате емблемата на нашето училище, природо-математическа гимназия, Асен Златаров, град Ботевград. Веждаме, няма решение. Продължаваме въвеждането на кодовете. На други компилатори аз съм използвала Microsoft Visual C++, но има други много видове компилатори. Решението на задачата и самата задача, да, тук ми даде грешка. Избираме компилиране на програмата. С това съм аз, Светлана Митева. Източниците получена курсова задача от инженер Красимир Божинов.